И какво са хора? Аз съм Вива Христо. Днес ще снимам едно ново видео, където ще отваряме ще отворяме сега 7 мегабокси, 42 стар дропа. Да. И ама първо ще отворя от малките акаунти. Тъй че да. И да, сега просто си отворя от малките и отиваме към акаунт номер 1. Вече съм през други акаунти, тъй че ще отворя тези неща. Окей, какво да отворя? Айде, ще отворя стар дроповете. Да, айде. Ето, отварям митик. Гаджет на код. Окей, това е доста добър гаджет. На Бробол. Сега това е 42 стара дропа. Епик. Арбе. Ай, митик, моля те. Гледай. Мити лоши един, окей? 200 карите, окей. Малко тъпо, но... Мити. Епик. Натара, окей. Аре, бе! Епик пак. Това ще е доста дълго видео според мен. Епик пак. И... ама... Legendary, yes, окей. Плиз, нещо хубаво. Star Power на Едгар. Смешно, мисля, че са пак 100 стар дропа. Че отварям пак 100 стар дропа. Сега мисля, че са повече. Това са май 30 вече. 30 нещо. Да. Или може би... Свърши, окей. Окей, нека сега отворим 7 мегабокса. Ето, отваряме ги. Окей, те са блинк. Окей, лайкани. Само има шанс да даде скин на Рико. Между другото. О, Чарли, ес! Чарли, тук ли си? Ето, я. Много малко. Такова дава, бе. Рико! Блинка Рико, казвам. Не познах. Добре, нищо. Свърших, окей. Добре. Нека преминаваме към следващият акаунт. И хора, вече сме от другият акаунт. Това ми е първият акаунт от, ето вижте, 2019 пише играта. Играл с това ми беше първият акаунт, вижте какви скинове имам. Да. Готино. Да. Имам и на Леон доста яки. Добре. Нека сега да... Сега. Айде, този път ще отворя 7 мегабокса. Не знам. Така е моя акаунт, тъй че... Моля те. Колко джема ми даде? Между другото, искам да видя. Бубър дай, майк, окей. 105 джема ми даде! Даде ми 105 джема! Вау!
Окей. Окей, доста... Окей, 7 неща. Окей, скин на Брок. Окей, и скин на Рико. Yes, накрая, бе. Yes, искам тези скинове да ги имам. Yes, бе. Аз съм си OG аккаунт. Те, че трябва ми ги да. Мога да ми ги да. Аз свърших, окей. Имам вече... хора, аз мога да си купа скинове. Митик скина да си купа, не знам. Ще видим. Първо да се отвърнем 42 стара дропа. Само да заради, окей. Това реално може да се случи на моя аккаунт, защото има шанс да даде или 102 джема някакво. Искам да е 100 и нещо, примерно. 100, поне до 110 да е. 109 джема, 108 джема, такива. Окей, 500 коинс, окей. Скин на Чарли. Окей, това от Epic се падна май. Да, от Epic се падна и е много хубав скин. Да, му 8 от 10 този скин. В смисъл, много е tryhard скин. За 29 даваш буквално нищо. Епик, добре. Legendary битра. Има шанс да включим Драго. Никакъв шанс. Ако даде 1000 кредита поне. И след това от Mythic 500. Едва ли. Спойлер. Аре, писна ми. Legendary. Окей. Ще творя по средата на устата му. Star Power на колет. Точно някакъв... Окей. Аз то... Legendary отново! Значи, дай Legendary, след това още един отворих и след това пак. Бе, пак по средата, айде. Хайпер чаш на Биби. Окей. Това хайпер чаш е добър. Не е крефтивен, ама... Як е. Мога да му кажеш, че е грозен. Окей, вече имам... Ама сега са... Ама ме кефи този тъй, че... Какъв със смисъл? Такова. Бе, окей, вече сме от следващия аккаунт, хора. Тъй, че сега ще отвориме... Какво натисна го е? Добре, отварям... пак 7 мегабокс, айде. Това ще може би стар да ръковете. Има 3 дни да се отвори, тъй че побързете. Ако пак ми дай 102 джема, не знам. Аз ще гледам джемовете всъщност. Искам да... Това ме интересува. 2000... Такова да бе. По-бавно ще ги отварям. 5 джема, окей. Че вие нищо не виждате какво се пада. Тут свърших, окей. Айде отваряме 42 стара дропа. Кеша. Може от хора имам и запад... Скин на Чък, окей. Това е пак як скин. Селеквам го. Падна ми се... всъщност падна... имам Legendary Star Drop, тъй че от моя аккаунт ще го отворим, Ще яко от Star Drop-овете да дава джемове. Примерно от Epic да дава... Не знам. 4-5 джема.
Окей, епик. Скин на Би. Окей. Той ми, че за момент, като се въртеше, мислих, че ми се пада скин, ми се пада героя, ама той няма как да се пада от епик герой. Епик герой. Епик. Скина Стю. Абе, от епик до скина се падат. Окей. Не хареса този скин. Селектвам го. Буквално като ми се пада нов скин, винаги го селектвам, защото... Що не? Митик. Пайпър? Плиз Пайпър. Аз имам, окей. Пинк Пайпър. Окей, този скин... Да. Окей, спри. Аре бе, дай легендаре. Защото този аккаунт не дава. Аз дали може днес да пакаме и легендарен броуър. Защото е доста вероятно. Митик. Добре, само... Да. То свърши. Окей. Хора, вече сме от следващият акаунт. На Queen. Тук... Тъй, че сега... Имаме 7 мегабокса и 42 стара дропа. Сега нека отвориме първо... Айде... Вече стара дроповете първо. Добре. 200 коинс. Може от клан си мога да го събереме. Окей, скин на Бо. Това много яко дава тепик скинове. В смисъл, трябва да не дава, ама... Що дава? Яко. Да дава 29, защото това буквално се е 30 джема. И 1000 блейк. Леч! Хора, знаете какво направих? Буквално, без майтап, буквално цъках от ляво и дясно и стана... От сега цъкна... скин на его прямо, окей. Буквално цъках тъй. Мисъл, тъй. Хоп, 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 хоп и стана легендари. Вау. Епик скин. Не. Аре, бе. То ме заболя пръста да цъкам, бе. Скин искам. Мисля, скидам, да. 100 коинс? Не. И ти 500 коинс. Нани. Айде, най-накрая пакнахме нов броуър. Пакваме Чари и Нани. Окей. Тук да кажа, не знам. Не мога да кажа, добре. Свърших, нали? Да. Това са 7 мегабокса. Сега... Окей. 7 мегабокса. Окей, скин на Франк. Исторически Франк. Окей. По тези таблинки се е долу добре да се дава. Са от бокс. Манди. Айде, най-накрая от един тал отпадахме 2 броя. Според мен така сме доволни. Доволна, в смисъл. Брок.
Beach Brock, окей, това е як скин. Девет джема даде. Свършиха. Много ги играта, бе. След тази кратка пауза може да продължим да отваряме. 2 броуъра пакнахме. Следващият акаунт от Ицака тече. Нека отворим от тука. Това са някакви... чакай само да вземем това 50. Чакай, джакпот. 50, джакпот, по-скоро 150 може би да кажа. Както и да е. Нека отвориме сега. Айде, пак 7 мегабокс. Не знам, първо искам мегабоксовете. Колко коинс даде? Това би трябвало да е 1000 коинс беше дал. Да, 1000. Колко трябва да отварям да се падне нещо, бе. Това май предпоследния. Не свърши. Че това са... Имаше един бък, където станаха... Вместо... Имаше един квест, където бяха 5 старлупа, а там пише един. Тъй, че или е бък, или просто те се го дадем. Окей. Пин на брок. Епик. Джаки, ако се падне, Джаки. Добре. Не знам дали от Суперен може да се падне, от Епик да се падне Суперен Вълър. Митик? Окей. Вече ме дразни това, като ми се пада нищо. Епик! Вот. Не. Аре, бе! То стана, бе. То направо... Пак епик. Тука не получихме Legendary Star Drop даже. Колко е скамерско. Окей, нека да пожим към следващия акаунт. И хора, вече сме към последният акаунт, може би. И да, тук е това, този акаунт е, да, eSports имам, тъй че съм печелил награди. Не, без туминките към този Сърджо е. Се дразня вече. Ето. Айде, старо да пълно. Добре. Legendary, окей. Моля те. Beach Mortis. Този скин. Окей. Защото ще дава скинове, да. Пак Legendary, окей. И... Хайпер чаш много. Гото според мен. И сега всичките са реал готе. Скъбихме целия късмет.
Morate, трябва да вземе днеска джин. Ай! Залагам 100 лева, че пахнем джин. Трябва да го пахнем. А ще го пахнем, аз не знам просто. Митик, morate, къде ти? Не. Аре, бе! Morate! Барле, скин. Стю? Или се пада? Да, падна ми се Стю. Окей. Това е трети нов броуър. Май. Не, четвърти. Четвърти е. Епик. Моля те, бе. Епик, 100 кредита. Дайте просто ни 100 кредита. Ето ми. Да, свършиха. Да, още ще дам. Другия път. Реално избег боксовете да даде. Окей. Скин на Рико. И това не е лош скин. Да, дори. И дори ми е от OG аккаунта ми се падна тъй, че ще смеща. Два етама би трябвало да. Да. Лола. Окей. Това може би ще има още един бровър. Защото ако е скин, би трябвало, защото има скинове, които нямат пинове. Ако има скинове, които би трябвало да даде и пина. Тъй, че още един бровър. Справо, да, познах. Лойката ми е правилна. Два бровъра от един мегабокс. Това е уникално. Няма да коментирам. Какво спа? Това беше хубав бокс, защото ми дай коинс. Окей, свършиха. Аре, бе, ведно не взехме джинове. Окей, взехме тези работи, тъй че хора, вече съм си към моят акаунт и вече тук не знам какво ще става. Не знам какво ще става. Отварям Стардом. Какво стана? Така. Митик, окей. 500 блинк, окей. Суперсел? Можете? Не. Аре, бе. От това, бе. Ще разберем. Защото може от вчера ми да е Legendary Stardrop и има късмета да е отишъл. Това май е втория аккаунт, където не ми дава Legendary. Legendary, окей. Алфарам. Скин на Бел. Този скин на ме кефи. Не знам. Те вече по-хубаво, ама не ме кефи скина. Поне ми дай Legendary. Това е хубавото. Окей, Rare да си дава...
Окей, слушай, сега отвориме 7 мегабокса. Ко стане тук сега? Тук е на късмет. Тук ако даде джелове, това ще е уникално. Неща. О, на Мортис, yes! Окей. Окей, това е яко. 100 джема! О мага! Семета, вече. Много яко. Окей, скин на враг. Окей, скин на Рико. Окей. Това... Да. Окей. Това с доста неща. Да, нека отворим и това. И Legendary Star Drop-а. Когато се падне. Скин на стил. Окей. Нещо друго да видя дали има. Трябва само да видя. Чакай, значи сега пада ми са скин на Мортис. Това е ясно. И то OG скин. Тъй че съм доволен. Еми хора, това беше за това видео. Надявам се да ви хареса. Ако искате пак да правим такива видеа, където нямаме, ако пак такива евенти, пак Brawl Stars, да правим видеа и да, имам 165 джема. Това е скандално. Да, хора, аз бях Вива Христо и се чуем следващия път. И от мен, чао!